Случва се. В момента Infura.io, което отново, почти всички Ethereum транзакции минават през Infura. И Alchemy Platform блокират RPC изискваните адреси. RPC какво е? Той е такова, провайдър, не еди си какво, да. Request е къмто Tornado Cash, само за момент изнявам се. Така, централизирани RPC, такива сервис провайдери, са едно от най-лошите неща, които подронват като цяло основата и предимството на крипто. Защото, ако Infura беше децентрализирана и еди си какво, нямаше и така да могат да блокират нищо. Защото, как ще блокираш в Ether, как ще блокираш Ether да не се местят? Примерно аз имам ключа за определен Ethereum адрес. И някой каже, то с Ethereum адрес трябва да не му се изпълняват транзакциите. Как ще го спреш? Аз ще пратя транзакция, някой миньор ще ми включи транзакцията и приключи мач. Не можеш да го спреш. Кога... Всеки един умен договор е децентрализиран сам по себе си. Колкото е децентрализиран блокчейна. Защото, първо Uniswap, как някой ще ме спре, аз да добавя ликвидност къмто Uniswap? Не можеш ме спре, човек. Не можеш ме спре. Кода е там, някой миньор, включи ли ми транзакцията, транзакцията минава, бива добавен ликвидито и това е, приключа мачът.